Инфозона продължава на 5 март. В студиото сме с Димитър Панзиев, кмет на село Богомилово. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. И като в качество на този пост, на тази позиция и разбира се като отявлен фен на Левски за случващото се в столичния град, ще си поговорим малко по-късно в предаването. Започнем от това как се чувствате след 2-3 месеца вече начало на едно от най-големите села в община Стара Загора, с съответно пък и може би с най-много проблеми. Да, така е. Мисля, че бързо се ориентирам в обстановката. За съжаление, Богомилово, както всички останали села, няма собствен бюджет. Разчитаме на бюджета на община Стара Загора. Но пък точно тук е мястото, в което кмета на едно село, в случая аз, трябва да осъществи връзката с общинския съвет, с представители на общинския съвет и за да почнат да се служат нещата. Мисля, че нещата при нас вървят добре. Доста добре работим и с господин Дилян Иванов, секретар на общината, и с господин Николай Диков, който е общинския съветник, който отговаря за село Богомилово пряко. Както разбира се, с господин Динко Михайлов, както и с кмета на Стара Загора, господин Живко Тодоров. Така че мисля, че нещата малко по малко почват да се случват. Имаме някои неща важни, залегнали в моята програма и в програмата на селото като цяло. Започнахме да асфалтираме една доста голяма улица. Сега сме малко в застой и държа да кажа на жителите на селото и най-вече на живущите там, че този застой се дължи единствено и само на това, че ще бъде подновена цялата водопреносна мрежа на улицата. След това аз гледах проекта, наистина предвижда се два пласта асфалт, бордюри, тротуари, въобще улицата ще стане както трябва, просто трябва малко търпение. Имаше преди години, не знам, може би и сега е така, наплив към близките около Стара Загора села, на хора, които желаят да живеят в такава по-спокойна среда и обстановка. Така ли и сега? Да, продължава това да се наблюдава, особено за Богомилово. В тази връзка държа да кажа, че община Стара Загора е подела една инициатива да урегулира райони в отделните села, които досега не са били в регулация, което за нас е голям плюс, защото ние имаме 2-3 такива места от няколко къщи, които трябва да влизат в регулация, да се направи някаква инфраструктура, да им се помогне на хората, защото и представителите на общината така, нали, споделиха, че наблюдават, че хората искат, търсят вече спокойното местенце, местенцето, където е далеч от големия град, от Шумотевицата. Така че това също е един голям приоритет за нас, също е един голям плюс и се надявам в най-кратки срокове това да се получи. Най-големите положителни промени, които сте си поставили като цели, как искате да изглежда Богомилово след този 4 годишен мандат? Сега ще кажа първи, защото после не се знае. Да, разбира се. Както знаем, предстои да бъде направено трасето Черпан-Стара Загора, което включва цялата главна улица на село Богомилово, което е много важно за нас. Абсолютно съм убеден, не се надявам, абсолютно съм убеден, че преди това ще бъде извършен ремонт на водопреносната мрежа и там, тъй като там има най-много аварии, най-много неприятности се получават на главната улица. С изграждането на улица Иванка Терзиева, която е главната улица на селото, ще бъдат изградени и тротуарите по цялата дължина, което ще даде съвсем нов облик и съвсем нова визия на селото. Господин Живко Тодоров спомена, че в края на село Богомилово, началото на град Стара Загора, знаете, че табелите са вече съвсем близо една от друга, ще бъде изградено кръгово движение, което е също много важно за нас, тъй като там станаха много неприятности, доста хора загубиха живота си там. Така че самото изграждане на главната улица и това кръгово движение ще дадат една съвсем нова визия на селото. Така че това, към момента това е най-важното. И стъпка по стъпка вече имаме много задачи, които сме си поставили, но всичко се случва малко трудно, но съм сигурен, че ще се случи. Полека-лека, с бавни крачки. Да. С градския транспорт има ли проблеми? Може ли в тази насока нещо да се направи? Да, има проблем в градския транспорт. В смисъл такъв, че особено събота и неделя автобусите са много нарядко, но абсолютно съм убеден, че с пущането в експлоатация на новия гробищен парк, ще бъдат пуснати допълнителни автобуси в градската мрежа, където ще бъде решен този проблем. Така че, както казах, крачка по крачка към изпълнение на всички си задачи. С ракета Богомилово какво се случва?
Ракета Богомилово е единственият отбор, може би, в България, да не казвам в по-голям мащаб, който няма финансови затруднения. Но към момента дейността ни е толкова сериозна, но с идването на новия сезон, може би с нови попълнения, ето сега е момента да ви поканя. Добре, добре. Играли сме не един и два мача заедно, така че е възможно отново да се видим на терена. Така ще направим плавния преход към футболната тема. Уважение и респект за всички редови фенове на Левски. Сега съм последният човек, който ще ги защитава по някакъв начин, но това, което направиха в последните дни и седмици, наистина заслужава уважение. Да покажат любовта си по такъв ясен категоричен начин в изключително трудна обстановка. Може би думата е респект само и това е. За съжаление... Въпросът е защо стигна до тук? Може би от тук да почнем разговора. За съжаление, нашата любов Левски от няколко години се е превърнала в нашата болка Левски. Значи, ние имаме три загубени финала за Купата на България и един загубен финал за шампионата. И тук вече идва феномена публиката на Левски. Първият финал с Бероев Ловеч 5000 човека, втория финал в Бургас с Черноморе 15 000 човека, третия финал на стадион Васил Левски със Соя 30 000 човека. Всички загубени, аз присъствах на трета финала, вече си мисля, че... От тогава ли спряхте да? Аз нося нещастието, да, от тогава съм спрял да ходя на мачо и на Левски. Това, което се случва в последните дни, наистина е феномен, наистина е много хубаво, но много позитивно, но аз не смятам, че това е начина, по който трябва да се издържа футболна клуба. Това със сигурност е временно решение. Да, за съжаление, аз съм на мнението, че формулата бащица да, ето. Е варианта. Особено за издържането на един голям клуб като Левски. Защото сега четох, че последния месец са събрани 1 160 000, пък разходите били 1 140 000, което за мен означава работа ден за ден. Аз не съм привърженик на тези неща, да работа се работи ден за ден. Да, към момента е позитивно това нещо. Сега продадени са, прочетох 5242 карти, но вие сам, нали, може да предположите, че няма всеки ден да се купува всеки карта. Така че за мен това е към това момента... Закърпване на положението, да, и установяване за първият път на факта, че има много лескари, които се обичат отбора. Абсолютно. И това е капитала, който трябва, това е нещо, което трябва да стимулира един голям, да кажем, холдинг или бизнесмен, или както искам да го кажа. Да, спонсор, спомоществовател, рекламодател. Да каже, да, това е капитал, на който аз трябва да заложа. Говори се така под сурдинка, че с новото ръководство на Тотото е възможно именно държавният тотализатор да стане бащица на Левски, но дали това е най-добрата формула, аз лично съм така песимистично настроен към този вариант и аргументите не са един и два. Да, изподелихме, че може би ще е нов автогол. Може би ще е пореден автогол след този на Иво и на Везелов. Те много останаха автоголовите, за съжаление. Не знам, вече да ви кажа честно, и аз не знам кое е най-добро. Може би господин Бошков беше най-доброто. Видяхме, че бързо нещата придобиха друг развой. Нямам си на идея, просто предполагам, че спортният тотализатор, да, ще бъде решение, но не знам до кога. И как ще бъде прието изобщо? Да, и как ще бъде прието от... Цялата спортна общественост. Това се говори предвид... за около 15 милиона на година, което си доста пари. Имайте предвид, че в момента феновете с това, което направиха, нали, колкото и позитивно да е то, те вече имат самочувствието на един, собственик на отбора. Ето, възможно ли, например, в Германия, в Испания, знаем как се управляват големите клубове. Да, само много че... сме далече от... Като знам от нашия менталитет какъв е, ще почне едно мерение, кое е по-най... Кое е най-големия фен, кое нам го най-разбира. Заради това, за мен това не е вариант. И аз съм пратил SMS, и аз съм си купил карта, нали, но не мога да бъда собственик на отбора. Чувал съм, че в ръководството на Барселона една от квотите е на феновете. И този фен, примерно на 6 месеца се сменя, нали, лицето, и този фен взима пълноправно решение, както с другите, нали, членове.
Може би нещо такова трябва да се измисли тук, но все пак шапката, основният спонсор трябва да бъде силна фирма или силен консорциум, както да го кажем. Тук идва въпроса с обстоятелството, че спортно-технически обаче клуба, отбора в момента не отговаря на това, което се случва по трибуните. Ами той не отговаря от много дълго време на това, което се случва по трибуните. Аз от много дълго време, но само във всеки един голям матч, примерно който Левски е загубил, чета и слушам, единствените, които бяха на европейско ниво, бяха феновите. Така че това се случва от много време насам. Тоест на извинение от страна на фенове, треньори сте свикнали вече? Абсолютно да, и свикнал съм да и съм се нагледал на ментета, които идват в Левски и които убиват тази емоция на всички нас левскарите, защото аз станах от Левски 83-та година след един матч с Штутгарт, в който Боби Михайлов направи невъзможни неща, в който играха Ники Илиев. Тогава ли решихте и с вратарство, към вратарския пол да се да насочи? Може би. Наистина Боби Михайлов ми е бил видел винаги, но човека, който ми направи Левскар... Като футболист, нали така? Не, като ръководител. Като футболист категорично, да. Но човека, който ми направи... Или като танцор. Да. Човека, който ми направи Левскар е Божидар Искренов. Искам да кажа, че тогава имаше идоли. Нали, да... Всички ние искахме да приличаме на някой. Сега няма на кого да... Нещо, Найджел Робърта или там... Да, Найджел Робърта или Демба Нерен, там някакви, да, които бяха, минаха, да скоро четох, вчера четох, че Павел Колев казва, че Рен искат някакви пари за някакъв си, дето аз въобще не си го спомням. И така. 140 хиляди за някой, който има 6 мача. Подобно нещо се случи с един от ЦСКА преди 2-3 дни. Да, Шпрокел да, ли какъв беше? Шпрокел, да. Да. Той по нея игра малко в Ботев. Да. Този... Той не беше много лош, между другото. Този аз го гледах и нали, като име, после го видях и като визия. Нищо. Нямам никакъв спомен от него. С всичко това обаче, което говорим, Левски продължава на второ място, което е, може би, малко странно. Тук говори за нивото, може би, на другите отбори. Сега ясно е, че са отгорец. Много трудно ще бъде свален в близките години, вероятно, от който и да лише Левски, ЦСКА или някой друг отбор. Ами честно казвам, да. С Лудогорец няма как да се мерим към момента, въпреки че тази вечер, нали, пак всички се надяваме на победа. Всички лескари се надяваме. Е, предполагам, че и доста неутрални зрители, защото също, да, вече им, може би, ме дошло до гуша от Лудогорец. За Левски палци не помня, кога съм сказал за последно от вечера, май това ще се случи. Но това, че Левски е на второ място, голяма доза принос има и господин Хубчев. Защото той може би е най-точният човек, който трябва да бъде начало на отбора към момента. Сега чувам пак някакви спекулации, че ако ни победява до вечера Лудогорец, нали, ще да бъде сменен. Не, но ще Павел Колев излезе, каза категорично, цялото ръководство стои зад Левски, зад Хубчев и няма никакъв шанс да бъде сменен. Надявам се да е така. Въпреки, че хората, които са покрай него, аз имам дълбоки съмнения. Там господата Апкарян, Амбарцумян. Е, той си избира екипа сега, защо? Да, и тем подобни. Да. Той в Бюро работи с тях и в националния отбор. Така е. Така е. Имаше успехи. Тук и в националния отбор трябва да кажем, че този шанс, който чука на вратата на България да играе на европейско първенство, в крайна сметка бе постигнат именно от екипа на Хубчев, като треньор. Да, така е, но... смятам, че най-важното е, че Хубчев е в момента, според мен, най-точният човек, който трябва да ръководи Левски. Има ли поводи за оптимизъм сред феновете, когато си говорите, комуникирате сигурно по разни форуми, в разговори от други градове? Какво си говорите, какво очаквате да се случи и кога очаквате да се случи? Общо взето, вече всички очакваме някакво чудо да се случи. Левски да спечели някаква купа, някакъв трофей. След всеки матч загубен финал, всеки е настроен изключително негативно. Това, което виждам по форумите е, че след всеки матч особено неуспех, както сега срещу Славия последния кръг, феновите се снимат, за съжаление на фона на таблото видях няколко снимки и казват, това няма да ни се уми, това няма да ни се уми, обаче аз не знам до кога ще продължа това нещо. Голям шанс има до вечера да се промени. Да, така е. То шансове имаше много, само че за съжаление не се използваха до момента. Всички бяха загубени. Добре. Еми, предстои да разберем
какво ще се случи с Левски и с тази кампания. SMS-и продължават да се пращат, появяват се някакви дела, менеджери, които точно в момента искат пари, НАП чука на вратата. Въпреки всичко, като завършек, мога да кажа, сърце, душа за Левски София. Добре, така приключваме разговора с Димитър Пандазиев, кмет на село Богомилово и така, истински лескар. Реклами, после ще видим и темите в днешните вестници.